Ами, здравейте! Аз всъщност имам един голям проблем и той се състои в това, че бях поканен да защитавам Стефан Стамболов в кампанията за великите българи. И разбира се, когато поканят някой да защитава някого от великите българи, веднага изникват важни въпроси. След това личността, която ме канят да защитавам, тя е може би най-спорната от 10-те личности, които достигнаха до финала. И ми се стори, че е хубаво да се атакува по някакъв начин. Тоест, разговор с експерти по този въпрос за мен е по-малко интересна форма от разговора с вас по една причина. Тъй като нашата цел тук не е толкова да дадем информация за това какъв е бил Стефан Стамболов, какво точно е направил, това така или иначе ще бъде направено и този образователен ефект би трябвало да бъде постигнат с този филм, а по-скоро като хора, които чиято професия включва вчувстването в някаква чужда съдба, вчувстването в някакъв чужд характер, нещо, което е странна операция, човек няма как да бъде нещо друго освен себе си, и все пак парадокса на тази професия изисква от вас най-вече да подхождате по този начин. Та от една такава гледна точка на вчувстването, да се опитаме да разгледаме тази фигура. Аз съм Явор Гърдев, режисьор, и смятам, че Стефан Стамболов заслужава да бъде наречен велик българин. Защо не е най-великият? Какъв е бил този човек, който едновременно е революционер, поет и политик, който едновременно е диктатор и спасител на народа си? Какъв е бил този българин, който има нахалството и смелостта да се изправи срещу най-силните в Европа и на всичкото отгоре да излезе победител? Стамболов прилича на герой от Шекспирова трагедия. Сложен, предизвикващ възхищение и омраза и в същото време много важен за нас. Струва ми се, че изследването на неговото величие трябва да започне от отношенията му с Османската империя. Така че първият голям въпрос е: велик революционер ли е Стефан Стамболов? Велик революционер ли е Стефан Стамболов? Да видим революционния му период. Можем ли да се съгласим, че този аспект се покрива изцяло от Стефан Стамболов, че тук няма никакво съмнение, че това е безспорно? Да. Значи, за разлика от много други, той освен така действи като идеолог, ще използвам тази дума, защото има много хора, които просто стоят и пишат, публикуват. Той действа, той прави двете неща паралелно. Аз това не бих казал, път чак велик, не знам, По време на възстанието в негов революционен окръг са съвсем други са великите фигури и героите. Той е подбудит, много добър подбудител. Още повече, че, извинявай, че те прекъсвам в това, което съм чел и е доказан, че той, който е един от основателите на Георгиевския революционен комитет, който организира това въстание е организирано от тези хора, които са знали, че то няма да успее и че то само ще предизвика кървави изстъпления на турците с цел да се намесат великите сили. Това е доста цинично погледно. Помощ на изследователя, взел се с величието на революционера Стамболов, историята казва следното. След като през 1870 година Стефан Стамболов постъпва в Одеската духовна семинария, той се свързва с руски революционери, заради което е изгонен от Русия. Заминава за Румъния, където се свързва с ръководителите на българското национално-освободително движение. Едва 20 годишен е определен за заместник на Левски и месеци наред обикаля страната, за да възстанови комитетската мрежа.
става един от организаторите и ръководителите на Старозагорското въстание от 1875 година, както и на Априлското въстание от 1876 година, където е главен апостол на Първи Търновски революционен окръг. Стратегическа вина носи ли човек, който със стратегическа цел хвърля в устата на лъва едни хора, които сами по себе си са по някакъв начин манипулирани от него или да кажем вдъхновени от него, за да бъдем позитивни, и които излизат на въстание, да кажем от Старозагорското въстание, което няма абсолютно никакъв шанс да спечели, с резултат на което изгубва... Значи, не бива да казваме абсолютно никакъв. Значи той има някакъв, но не и крайната победа или стане. Но има някаква, има. Да. И тези хора обаче те не я знаят. Да. Тоест те не са посветени за това. Да, да, да. Е ли това... Ехо. Има ехо. Естествено. Оправдава ли целта средството? Да. Защото на този, ама ето, ето на това се базира трагедията. Що въпрос е неразрешим. Ако ние едно така някакси отсечем, да, целта оправдава средствата, тогава ние практически отричаме целия хуманистичен морал. Отговорът на въпроса велик революционер ли е Стефан Стамболов, като че ли е по-скоро положителен. Но колкото и цинично да изглежда, очевидно за величието му щеше да е много по-добре, ако беше загинал в някое героично сражение. Така името му щеше да остане неопетнено и нямаше да има място за никакви колебания. Разбира се, при подобно стечение на обстоятелствата нямаше да има място и за ролята му в изграждането на модерната българска държава. От тук излиза следващия въпрос. Велик държавник ли е Стефан Стамболов? Велик държавник ли е Стефан Стамболов? Оказва се, че е велик, защото успява по някакъв начин да се бори срещу руското желание да присъства, императорското желание Русия да присъства, което съвпада с въжделението на българския народ, че непременно освобождението ще дойде от Русия. Да, и е дошло. И то идва от Русия, обаче с някакви други подбуди, с някакви други намерения, завоевателски намерения. То не идва просто да освободи българския народ, а просто идва да използва, да направи още една колония. Сега се замисли, може би това някъде проблема на повечето наши велики българи, които всички гласуват за тях, че всичките, както е тази шега, всеки българин войвода, всичките са действали сами. Може би най-голямата му грешка тогава е, когато остава и министър-председател, и... Историческа фактология за държавника Стамболов. През 1880 година става най-младият народен представител, въпреки че дори не е навършил необходимата възраст. Обявява се против преврата от